Община Нова Загора е сред първите с одобрени проекти за внедряване на мерки за енергийна ефективност по оперативната програма Региони в растеж за периода 2014-2020 година. Безвъзмездното финансиране в размер на 5,3 милиона лева, като с част от средствата са санирани 10 многофамилни жилищни блока. А по отношение на обществените сгради, ние успяхме да обновим сградата на полицията, сградата на пожарната и сградата на начален етап на училище Иван Вазов. Така че това също беше един голям плюс. Първо, защото все пак това са едни изключително важни институции на територията на общината. Сградите не бяха ремонтирани с години и първо видът им е съвсем различен. Второ, хората, които работят и в пожарната, и в полицията, са изключително така вече в по-добри условия на работа. Така че... Към момента е изключително засилен интересът към новата програма за саниране на многофамилни жилищни сгради. От общинската администрация постоянно консултират гражданите, като срокът за прием на документи на сдруженията на собствениците е до 10 май.